Климатичните промени стават все по-осезаеми. Средногодишните температури са се повишили с около 1,5 градуса по Целзий за последните няколко години. Една от основните причини е отделянето на парникови газове като въглероден диоксид и метан вследствие на човешката дейност. През последните години в България зачестиха температурните рекорди, продължителните засушавания, екстремните бури и наводнения. Поради разнообразието на климата и релефа, всеки регион в страната има свои специфични проблеми. На територията на община Стралджа се наблюдават продължителни сухи периоди, осезаемо повишаване на температурата и значително намаляване на ежегодното количество валежи. Това води до редица трудности за населението и селскостопанските производители. Направени са редица проучвания и анализи. Установено е, че Норвегия е една от страните с най-голям опит и най-добри практики в адаптация към климатичните промени. За да разработи обаче ефективен и устойчив проект, община Стралджа се нуждае от подходящи партньори. Ето защо специалистите от общината се обръщат към Международна асоциация за развитие Норвегия. Тази организация има богат опит в работата с норвежкия финансов механизъм. Освен това, успешно е реализирала редица проекти на територията на Балканите. Необходим е партньор от България с доказани познания и експертиза в областта на околната среда. Такъв партньор община Стралджа намира в лицето на фирма Магистериум ООД. След сформирането на екип от високо квалифицирани експерти е предприета първата и най-важна стъпка в борбата с климатичните промени – обученията. Благодарение на тях е надградена компетентността на служителите на община Стралджа. Усъвършенствани са уменията за идентифициране, разработване и прилагане на мерки за адаптиране към климатичните промени. Партньорите по проекта запознават служители на общината с похватите и добрите практики в областта. Предават им конкретни знания за планирането, управлението и използването на съответните мерки на местно ниво. Изградените партньорски взаимоотношения осигуряват заимстването на опит от страната донор. Разработен е иновативен подход за провеждане на обучения за нуждите на община Стралджа. Изготвен е модел за оценка на общинския план за развитие. Благодарение на него действащия план е категоризиран и анализиран, в резултат на което са предложени конкретни промени и подобрения. Използваните в Норвегия методи за определяне стойността на такса смет на принципа замърсителя плаща са адаптирани към нуждите на общината. Стартира изграждането на инсталация за компостиране. В тази връзка е доставено оборудване за нейното функциониране, техника и съдове за разделно събиране на зелени и биоразградими отпадъци. Изградените партньорски взаимоотношения и умелото използване на опита на страната донор водят до успешно реализиране на проекта. Изпълнените конкретни мерки допринасят за намаляване на емисиите парникови газове. Това спомага за засилване устойчивостта на местната общност към изменението на климата. Подпомогнато е постигането на основните цели на финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство 2014-2021 година, а именно намаляване на икономическите и социални различия.